Казвам се Момчил Кръстев, преподавател съм теоретично обучение. Какво да ви кажа? Най-големият противник бех на това нещо. Аз съм Васил Казаков, учител в професионална гимназия по химични и хранителни технологии град Пазарджик. Преподавам по математика. Аз бях първи. Съответно, може би е имало най-много грешки или не знам, но бях първи. Това представлява изследване на собствените ни емоции, ако щете, и собствените ни реакции към предизвикателствата изобщо. Казвам се Ася Тодорова, класен ръководител съм на 9 Б клас, професионална паралелка. Винаги може какво да се научи от нещо ново, което е за човека. Катя Стоянова съм и съм преподавател по български език и литература. Точно да потърсим въпросите, припокриват ли се с ценностите, които ние използваме в часовете по литература. Цанка Карчева, директор на професионална гимназия по транспорт, село Владимирово, област Монтана. Това е едно много по-високо стъпало, до което достигнахме, да се доверим на учениците, възлагайки им проблем, че те могат да се справят, без ние да сме им постоянно до тях и на главата и да ги управляваме и контролираме. Нели Гургева, преподавам по музика. Музиката е неразделна част от изобщо целия живот и преди 50 години, и след 50 години тя ще съществува. Аз съм Мадлен Китина и преподавам по английски език. Научих, че мога да се справям и в трудни ситуации. Научих, че не трябва да се подценявам и че каквото и да се случва, мога да се справя, колкото и трудно да е то. Казвам се Херхана Стоименова, преподавам по английски език. Мисля, че някъде ефективни бяхме около 50%. Казвам се Емилия Богданова и съм заместник директор по учебната дейност. Това за мен е най-големия успех, защото виждам как колегите това няма да се случи. Това не е типично за нашата образователна система. Това може да работи в Италия, в Америка, в Швеция. Няма как да се случи. Вече се пречупват и са готови да пробват някаква нова практика или някаква нова идея. Казвам се Надя Маврева. Учител съм по химия и опазване на околната среда. Това ми беше ценното, че те влязоха като в ролята на учител да показват и да търсят информация, а не ние само да им я предаваме. Казвам се Зейнеп Кордова, учител съм по история и цивилизация. Свободата, която им се дава, е ключова за тях. Казвам се Габриела Стоянова и съм преподавател по английски език и икономика в нашето училище. И не бива да съдим за тях от това, което виждаме в часовете ни, защото те са коренно различни хора. Казвам се Тодор Джамбов и съм директор на професионална гимназия по химични и хранителни технологии от 2016 година. Аз обичам предизвикателствата и всяко едно предизвикателство за мен е ценно. В работата ми, ако нямам всеки ден предизвикателства, то аз си ги предизвиквам. Здравейте, казвам се Нора Симеонова и преподавам в гимназията по химични и хранителни технологии по география и икономика. Лично за себе си мога да кажа, че предизвикателствата само ме мотивират и те ми харесват. Колкото повече, толкова по-хубаво. Казвам се Ася Рафаилова и съм учител по математика и информационни технологии. Поставянето извън зоната на комфорт на човек наистина го стимулира да работи по-ползотворно и по-качествено. Казвам се Анета Райчева и съм учител по математика в гимназията по компютърно моделиране. Че няма възрастово ограничение какво можеш и как го правиш. Въпросът е да искаш да го научиш. Снежана Барякова, преподавам по химия и информационни технологии. Този проект ми даде възможност да гледам по различен начин. Точно това, което съм си мислила и съм искала да правя по различен начин, защото иначе ми е скучно в час. Съм Невена Иванова, преподавам компютърна графика. Научих, че нещата могат да се случат, човек просто трябва да се опитва да взима правилните решения, да не се отказва и да си следва крайната цел. Казвам се Даниела Танасова, преподавател по немски като втори чужд език в професионална гимназия по химични и хранителни технологии, град Пазарджик. Не давайте нищо на готово.
Учениците са достатъчно разумни и могат да се оправят в ситуации, когато ги поставим в такава. Казвам се Мариана Саркисова, преподавам по информационни технологии, информатика и математика. Може би това, че когато има различни начини, чрез които да представя учебния процес, за мен това крайният продукт ме удовлетворява още повече. Йоана Костова съм, преподавам по английски език. Работиш на това да ставаш по-самоуверен и да знаеш какво правиш, казваш. Аз съм Зорница Карчева и съм учител тук, още откакто съм завършила средното си образование. Предизвикателствата ни бяха да запалим интереса у учениците, да помислят глобално върху една тема в различните нейни аспекти. Казвам се Елена Хаджипопова, учител по история и цивилизации. Изключително щастие да бъда тук с вас, с екипа на организаторите, с колегите, които се раздадоха, с децата, които малко ни изненадаха. Казвам се Елисавета Митова, учител съм по професионална подготовка, защото е по-различно. Аз обичам да експериментирам, както в самата лаборатория, така и в преподаването. Учител съм в средно училище Максим Райкович, преподавам химия и физика и се казвам Радмила Йорданова. Идеите, които даваха, мен съвсем ме очудиха, тъй като някои от тях бяха много интересни и не бяха предполагаеми за нас. Казвам се Цветелина Семерджиева и преподавам по биология и здравно образование. Трябва да сме търпеливи, защото процеса на учене и процеса на развитие и свързан с големите въпроси е труден както за самите ученици, така и за нас и съответно е много ценно да проявяваме толерантност, емпатия към едни към други. Аз се казвам Диана Димова и преподавам физика в професионалната гимназия по компютърно моделиране във Варна. Много леко да помагаме, но кой знае каква помощ в един момент не им беше необходимо. Казвам се Зорница Атанасова и съм учител по география и икономика. Екипната работа имаше спонтанността на това, имаше го неизвестното всъщност какво ще правим, но в края на обучението ни се изясни защо сме се събрали, каква е била целта. Казвам се Анелия Дойчева, работя в професионална гимназия по химични и хранителни технологии, град Пазарджик. Останахме изненадани, целият екип останахме изненадани. Казвам се Антония Радичева, преподавам два предмета, китайски език и английски език. Няма невъзможни неща. Аз съм Антония Бубова, преподавател съм в горския техникум в град Банско и съм учител по география и история. Те всички бяхме много щастливи, и учениците, и ние.